Eventually won it 5-4 after extra time. And they've continued the chance here right at the start. And they're ready to go. Основания за тях прапа на хида, обличам ги в черно и ги оставам да сидят. Значи първо, научете се да пишете. 2019 звучите като в 30-те. Тук ви много сложно, ще ви остава да препишете. Компенсирам се в Даскал, не съм бил много примерен. Са нека се поговорим на това. It's flicked on near post. Here's Krastev! Винаги да бъда строго затворени, защото след мен ще има обозгани кокали, деца заробени в двора ми. Не трябва да могат и органите на шибаната власт да ги изроват за много дни копане с багери, даже след милионите опити. Тука съм да хап на жито и се надявам балачонките да паза тихо, защото барат си с устата им затваря. Мигом ще се чувстват все едно са клип на баче Кико. Хващаш се за хуя ми и се надяваш така да фанеш бонуса. Ти си точно като нож за мазане, братле, защото си много тъп. Може би с омазване на нещата се справиш отлично, но някъде вътре в теб знаеш, че си нож, който ня пробие някога в нищо. Около мене има яко проблеми, няма се хленче докато вада коварните жеги. И всички ние искаме да правим история, нако на сцената, а други в социалните медии. Затова и повечето са мотани в мрежи, ма нека не засягаме глобалните теми. Влизам в вулгарния речник, дрепа майките на тия неадекватни отрепки. Лесно вадя ескалибур и който ми дадеш правил луд. МС некой си с песнички срещу казиченски халартур. Нека им викат лекари, деца тегави, семенни, те ми течно си са добре дошли. В телсти, дето некак си били мега зли. Вервай ми, тук в те води изобщо нема ви. Ще стане по-грозно от търкомански забий, гадна пластична операция от парамедик. Напиш, току-що вонен от букоджийска компания, останал без дом зимата и се сграва с кибрид. Пет деца от различни майки, дето нямат пари, правят бели и мислят тата за провал и комик. Приятели, които го мислят за педал тревестит и майка, която не го обича още от малък махич. Така ще си, ако се баваш с мен, ако искаш на приятелчета няма проблем. Но значи и на моите хора ще им взема хляба, ако трябва докача тази ще се направя за мен. Петицата на 3 планети продължаваме напред с потегави пънчово от кобрата във всяко лице, дето мисли, че мога стъпи на това малко котре. Дори като съм пред умирачка и нямам ръце, как да сцепа не е тайна за мен. Вдигай ниво или изчезвай, мо попиташ твоята майка за мен. Вдигай ниво или изчезвай, изчезвай. Вдигай ниво или изчезвай, изчезвай. Вдигай ниво или изчезвай, вдигай ниво или изчезвай. And Krastev is through, and there's no flag. Krastev for a hat-trick, rolls it on. Ей, ако не натегам няма да успея, ако не успея значи губа време, ако губа време трябва да преразгледам всяка грешна стъпка, която предприемам. Ако не натегам значи нямам история, ако нямам история няма за какво пише. И ако не пише ми се не събира и избива на места, на които не бива. Избия ли така разочаровам само моите близки, само моите хора разочаровам. Леки ще ми избягват, а когато съм сам най-лесно полудявам. Полудея ли не ми се вярва, няма мои твои бата всичко газа. В тази фаза ставам най-токсичен, ставам най-наивен, ставам най-безсилен. Докато си мисля колко много съм прав, а другите грешат. Гледам само аз какво ми изнася и какво не ми. Затова всяка стъпка трябва да се провери. Ако не натегам няма съм щастлив, ако не съм щастлив муза липсва ми. Ако ми липсва муза почват оправдания. Ако те започват няма изходи. Ако не успея значи няма лев. Ако няма лев няма се яде. Ако жена ми и сина ми не ядат, всеки мисли ще ми минат през ума. И ако е така реша да остане щата, значи няма смисъл да съм на земята. Ако не съм мъжа, ако не съм бащата, който заслужа, тогава каква файдата? Ако не съм уверен, значи нямам дума. Ако нямам дума, значи нямам мнение. Ако нямам мнение, значи нямам глас. Ако нямам глас, значи оставам нямам. Ако не натегам, не съм никакъв пример. Ако не съм пример, значи не съм аз. Ако не съм аз, нямам идея кой съм, губа се, но трябва да се намеря пак. Ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че трябва да успея. Даже всичко да е срещу мен, не намирам никакъв изход, трябва да успея. Ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че трябва да успея. Даже всичко да е срещу мен, не намирам никакъв изход, трябва да успея. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в тъмното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в тъмното. 2 goals already. And away from his man. Where's that dropping? Ако се откажа отново давам пример за човек, който целта не стига. Ако това не става, трябва нов план. Не едно и също като пробвам и очаквам нов резултат. Нема как и това да не е проба. Ако пробвам нещо ново, рискувам. Ако не рискувам, значи си губа всичката енергия и потенциал в нещо, което не си струва. Търси полуки, не търси пролуки. Грешките са изумруди, от които се учим и не ги приемам като загубия, като нещо, което явно трябва ми. Както и колелото да се завърти, ма ясно това ще е съдбата ми. Ако няма начин, трябва да намеря начин и ще го намеря. Обещам си и повтарям си, ако не ставаш правилна нагласа, всеки от нас ще види, че може. Ако съм на прав път и ми остава още малко, трябва да натисна още. Ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че трябва да успея. Даже всичко да е срещу мен, не намирам никакъв изход, трябва да успея. Ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че трябва да успея. Даже всичко да е срещу мен, не намирам никакъв изход, трябва да успея. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в тъмното,
трябва да се махна веднага оттам. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в тъмното, трябва да се махна веднага оттам. Ако ще без ръце да съм, няма да правя музика. През пръсти черпя муза от безсънните нощувки вън от вкъщи. Замръзналите улици престъпни, развъдник на достъпни проблеми, които престъпище си пътник. Не разчитай на връзки, често връзват се на възли. Само с раза не показвам, че на моя път си. Топлите емоции топят ни, кои води са мътни, виждам с ножа в гърбът ми. Добре, че съм с нагръдник, който ножа не проби. С затворени очи мисля за корените ми. Това е любов, а не някакви пасторени лъжи. Шо дори да сгафяме чака с отворени врати. Мамо, носят и пари, за да оправим тия сметки. Не съм попетни с малолетни фенки по беседки. Израснахме пред теб и знаем, че не сме перфектни, но сме истински на ужас и минаваме през пречки. Вечерни мисли, спокойно спиш ли? Лишена съм на този стрес, защото съм лишен от сън. Вечерни мисли, спокойно спиш ли? Лишена съм на този стрес, защото съм лишен от сън. В очите лъжливи не те поглеждам, за другите си як, но аз лично не те усещам. Нищо не те съветвам, просто вметвам, че човек се заменя с нещо насреща. Винаги личен е боя, въпрос седи зад завоя. То живот де живееш, сигурен ли си, че е твоя? Защото не изглежда така, фалшив живот, освен срамота и самота. Виждал съм мой човек в ковчег, праподземен звук, брат, за да стигне и до теб. Толкова глед съм сред околните.